Здравейте, приятели! Днес е 2 май. Днес няма да задам традиционния си въпрос към правителството на България. Защо подкрепя Украина? Няма да го задам, защото снимката, която видяхте преди малко. Снимките всъщност показват кои са агресорите. Украинското неонацистко правителство в Украина е агресора. Агресора, който на 2 май 2014 година изгори живи над 40 човека. Само защото тези хора не искаха да се примирят със съдбата да бъдат роби, жертви на една неонацистка диктатура. Бяха изгорени живи в дома на профсъюзите в Одеса. Нищо не е забравено. Нищо няма да бъде простено. Основна тема на изминалия ден беше обстрела, на който бяха подложени отново граничните с Украина региони. Такъв обстрел имаше по склада за боеприпаси в Белгород. Избухна пожар в съоръжение на Министерството на отбраната, както съобщи губернатор на Белгородска област. Унищожен е също и един от стълбовете на железопътния мост в Касти. Губернаторът Роман Старовой съобщи и потвърди версията за саботаж. В момента Следствения комитет на Руската федерация образува наказателно дело по статията терористичен акт. Иначе по предната линия на фронта, на фронтовете в Украина, продължава да кипи. Добра активност имаме в посока Славянск, където фронта се движи от север на юг. Противника понася изключително сериозни загуби при Ямпол и беше принуден да отстъпи. В района на Красни Лиман също се водят активни бойни действия. Това, което знаем, че вече фронта се придвижва от Изюм на север и към село Долгенкое. Около село Долгенкое, което вчера ви съобщихме, че вече е под контрол на Руската федерация. Ако тези движения продължат в северна посока, тогава ще се получи така, че Славянск ще бъде вкаран в полукръг. След като пробият категорично в района на Ямпол и разчистят Красни Лима, руските войски най-вероятно ще се придвижат към селището Николаевка. В центъра на фронта, по посока Донецк, войските продължават да мачкат противника на разбитие преди това рубеж на фронта между Горловка и Асиноватая, заобикаляйки отбраняващата си в Авдеевка група от към левия фланг. В същото време са пробити няколко отбранителни линии на противника в района на самата Авдеевка. Борбата, битката продължава да бъде изключително напрегната и в Маринка. Там метър по метър, сантиметър по сантиметър руските войски напредват. Въоръжените сили на Украина продължават да нанасят хаотични, безсмислени удари по гражданското население. Те удрят предимно гражданско население в тила с различни видове ракети. Така преди изминалия ден бяха ударени Донецк, Горловка, Ясиноватая, Енакиево. От самата сутрин започнаха тези ракетни удари. Основно, както ви казах, жилищни райони и инфраструктура гражданска. През нощта въоръжените сили на Украина удариха и Токмак, който беше прехвърлен под контрола на руските войски преди, може би, седмица-две. Две установки С-300 на украинските въоръжени сили бяха унищожени в района на Артемовски, Запорожието. По отношение на Мариупол, мира продължава да се налага. Вчера имаше извеждане, отново продължи това извеждане на граждане от района на Азовстал,
Вчера бяха изкарани още 80 човека, предния ден бяха изкарани 45 човека. По някои от данните, това, което се разпространява, но според мен няма нищо потвърдено на този момент, че Волина, така наречения, вече е заловен. Но няма, пак повтаряме информация, дано да е истина, защото Волина и Калина имат два пътя. Или в плен, или към едно място злачно, темно и влажно. Това беше каквото се случи през вчерашния ден. За българската действителност не ми се говори. Тя е безумна. Наистина безумна. Навръх 1 май министър-председателят забрави да каже, че цялото априлско въстание беше с една единствена идея – да влезе по най-бързия начин руската армия в България. И ще използвам думите на Бенковски, непосредствено преди неговата смърт. А сега Русия нека заповяда. Дано в българите е останало малко духа на априлските въстанници. Този дух, който трудно би позволил такъв тип като Кирил Петков да стои начело на българската държава. Иначе позор за България, позор за българите, позор за 1300 годишната ни история. Пожелаваме мирно небе и мир на земя.